представите? Аз съм Светомир Павлов от 11 клас. Аз съм Христо Римпов и аз съм от 11 клас. От колко време сте заедно? Може би от около 15 минути. Да, Плюс минус една-две. Не съм точно сигурен. Събрахме се днес и сме много щастливи с нашата връзка. Какво чувства сте в един клас? Невероятно и неописуемо. Виждаме се всеки ден и не може просто да се опише. Аз съм сигурен, че имаме велико бъдеще заедно, наистина. Да. Кога за първи път си казахте, че се обичате? Преди около 12-13 минути. Да, не съм общо сигурен взето точно. връзката ни започна с тези думи. Благодаря ви. Какво? Да. Тогава се разкрихме, тогава се разкри сърцата ни. Разбирам. Благодаря. Така, когато го видях, много ме впечатли изящното му чело. Също така има много як лакът. Това е много интересна черта на тялото му. Така, много говори за него. Много хубаво впечатление ми направи. Аз от началото, като го видях, просто знаех, че евентуално ще се съберем и няма да се разделим никога повече. Добре. Отговаря ли той, тя на типа ви? Тя наистина отговаря на моя тип. Така. Да, тя ме допълва наистина и просто вярно е, че ангелите се раждат с по едно крило, то е моето второ крило. Ангелче, Бутичка. Какво обичате най-много в него, нея? Коя негова нейна черта ви кара да се усмихвате? бедрата. 12 пръсти. Просто не мога да издържа. Така, като го видя, ми се плаче. Чакайте малко време. Не, точно се държи. Добре, свърбо. Кой вреден малък навик бихте променили от другия? Опришивяването му. Мисля, че освен големия му нос, нищо друго не бих променил, но той така да помага му. Да завършва чертите ми. Ако можете да опишете другия с 3 думи, какви биха били те? Най-якия. Завинаги. Голяма квадратна глава. Чуйте следващия въпрос. Колко време е продължило най-дългото ви скарване? 2 минути. Кога сме се карали? Не знам, ти кажи. Преди 2 минути се скарахме. Имате ли любима песен, филм? На Джорни. Ние любимата Да, песен. Don't Stop Believing. И на Джастин Бибър. Baby. Да, Baby. На тази песен се Да, видяхме. сключихме брак. Ученически. Да. Преди електроката. Също обичаме и Taylor Swift. И пуканки. Любима място за срещи? Всякой, само да е той там. И тя също. Ти си жената, бе. Ти си жената, да.